погледнато заглавията, мониторинг, много хубаво звучи, значи има напредък. Нали, не ме къдичаш ли? Наш чакай. Ти ще не кръци. Заглоба, мадур, кудьо. Мадур, Няма как някъде да не е останала информация. Вижте ги хубаво. Видяхте ли тези писма през последните няколко месеца? Моля? Да. Справедлива беше тази забележка. Момент, чакайте сега. И вашия реч дойде, нали? Всички парламентарни групи са изчерпили своето време. Това също е факт. Гласуване на вод на недоверие на Франкенщайн, заради кого и защо? Доста време отделихме днеска да обсъждаме нещо, което не съществува. Все едно да дадеме на служителите да излязат незащитени срещу Франкенщайн. Груба грешка беше, грозна, омерзителна. Това също е факт. 30 секунди има. Направи се анализ, имаше цели, изработи се план. Това, разбира се, е така. Нали разбираме, че като ни гледат отстрани, изглеждаме като карикатура в този момент. Смеят ни се зад гърба. Не са длъжни. На някой може да му се вижда героично, за мен е тъжно. Жалко, че аз не съм млад да развея байрака на митинговата демокрация.